А Боян беше много послушен. Така, пето място за Калоян Йорданов. Четвърто място за Никола Пенев. Така, сега започваме с най-послушните участия. И така, трето място и бронзов медал за Георги Стефанов. Сега мина сам малко да се съберем всички Сега второ място и сребърен медал за Борис Дамянов. Браво, браво. Така. Заповядай. И първо място, обърнете внимание с какъв резултат, 6 победи от 6 партии, е шампиона Владимир Бакалов. Сега останете да вас снимат журналисти там. Чакайте, още има журналисти. Чакайте. Сега ще изчакате през